в Русе. Да. Една внучка във Варна. Браво. Сега сме пръснати. Сина в Германия, дъщерята изета в Гърция, едната внучка в Русе, Един внук в Русе, едната внучка във Варна, другия внук е в Кипър. Ти си богат човек. Богат човек. Що имаш толкова с много деца и внуци? Богат човек. Ти цял живот ходи да правиш къщи из Съюза, тук да мен и сега. Ти отива да живеш там. Ти коеш Попенка ли си ти? Аз съм Попенка. Там срещу него живее на моята майка, баща и дядо Герги и дядо Мити съм. Дядо Мити ли си? Да. Добре. Учитах там при главния техник. Така? Те са двама техници. И добър ден, приказваме тъй, 16 април 66-та година, като сега го помня. Вика, почваш работа. Викам, чакай сега. Аз най-напред трябва ми изкара заповед. Абе, ти няма мърда се тук, бе. Абе, не, аз не заповед не мога. Както и не е. Се върнах аз пак в Попина и после по едно време се обадя той по някого да отида и почнах работа. Къде почна работа? В Тутракан. В Тутракан. В строителна организация. Браво. До едно време... Кой беше шеф? И сега двама техника. И кой беше шефа, питаме сега? Кой беше там шеф? Кой беше началник? Кой да прие на работа? Жеко Керелиев. Той от... От Шуменско някъде, Балканджия. Балканджия, аха. А другия е Добрич Голаров, той пък строителен работник, обаче кара за точно. Да. Аз викам, Баджеко, аз с тези твоите работи няма са такова, защото викам, аз не топлана, не такова, малко не чувам. С Новакоите как си роднина? Та майка е дъщеря на велика, баба велика Новаковата и дядо Герги Новакова е дъщеря. А, така ли? Аз се помня баба Велика. А, така. Аз се помня, тя живееше срещу нас. Тя са две дъщери, да? Леля Мария и мама, и един син Слав Войчев. Да, аха. Да. Да. Те заминаха, всичките заминаха. И моите родители заминаха. Аз помня, баба Велика беше приятелка на моите баба Добра. Седяха отпреди все заедно. На 2002 на 60 години. А ти сега... горе в Джежа живял ли си някога? Не, не. Никога не сте живяли в Джежа. Къде си израснал в селото? Там в... Там на улица Камършит. Да. Нашата дворно място беше в Балта там. Да. На Тимок. Обаче там такова водата. Възаля. И купиха тая къща 49-та година. Аха. Значи съм бил на 4 годинки, като ме известиха. Да. И там, сега в момента, значи, като чета един ден, тя колко уличка е, 100 човека сме били. Сега останахме само трима. И то фактически един комшия с жена си и аз сам. Другия там има един по-надолу, той дел Силистра, дел Попино, гледа сега последно са останал там. И фактически аз съм единствения кореняк на тая улица в момента, защото те отсреща комшите, те после са там, други хора живеха. Да отидеш на училище, може и с кокили, излизаме там, дето е главното все за технизесето, на 100-200 метра там от това, и там тръгваш при шосето. Нямахме ток, нямахме вода. Нали, там селените около нас и всякаката с хумове дирекция опънаха за ток, че пуснаха две жици да имаме ток. После купаха всеки притвора си за водопровод, нали, сложиха тръбите, въобще какво да ти кажа. Други времена. Няма кой вече но да ги разкаже. Беше много хубаво социализма. Той лошото, че не напускаха. Не можеш да еш по политическа причина. А сега си свободен, обаче не аз пък пари. Сега те не можеш да еш. Няма идеално общество. Да. Нищо не е идеално само по себе. За сега
най-хубаво измислена е демокрацията, ама ние нямаме демокрация. Тото е нашето е айдотлък. Никаква демокрация не е. Какво е? Как го определяш? Какво да ти кажа, бе? То като гледаш телевизията, който отрасъл отворят, ама то милиарди, с милиарди крадено. И никой няма. Никой няма виновен. Те, дето, нали, на КТБ-то с такос и за пътища, с чевалите носят, няма никой виновен. Ти да изтеглиш 200 лева и 100 лева пред банката с поръчители, с 59 документа, а той милиарди, какво да ти кажа, какво да ти обяснявам. Всеки го знае какво е, ама нищо не му направи. Те ще бъде. Нашата свърша, ама за вас, за децата, за внуките, въобще, не знам. Не го виждаш бъдещето добре, а? Няма да се оправи скоро. Няма ли? Няма. Ние казваме, тя старте комунисти, то не са и комунисти, то комунизма е нямало, но както и де, но синове, внуци, пак, пак. Тъй, че те имат за 2-3 поколения спестени пари. Няма права. Всичко е вързано. Тъй, че ние сме хибрид, че старите хора казват, къща на кръстопът не правят. Нашия аспарух направил на държава на кръстопът. Но... А той може да има малко акълба. Ще в Русе са, нали, се записах там при доктор Татаров. Той е нещо, като нашия доктор Енчев на цялата окръжна болница е някакъв началник там. И до 11 часа всички доктори там са документи, подписи, подписи и след 11 приема на свободен прием. Нали, на свободно приемане. И но ти казвам, приема там и може би 10 години са ходил тази година през година, но нямаха като сега такива машинки, такива машини за изследване, компютри, още далечна работа. Те лабораторията му на първия етаж, той на четвъртия. Отива долу, чакаш, там 1-2 часа, докато лабораторията е такова, после отиваш горе, чакаш и какво да ти казвам. Но са издържали, а? И от година на година пък аз имам една папка и там да речем кардиограми, болнични, рецепти, всичко се записвам там. И една година като идах, нали, показвам, че аз всичко вече имам, то нямаха такива компютри, да всичко записано там. Тя сестрата вика, един пациент да видя редовен, бе. Аз такова скава не съм виждал. И сега и сега папката им пълна с всички доктори. И накрая каза Ада, вече сложила там компютри на последната година като ходих, да го запиши, вика, той е наш редовен клиент. И как да е, ма записа, ще отида там, ама нямаше такова машинки за те с рентгена, дето гледат. Хвърлих в Силистра, защото с комшията Митко смята, когато се приказваме, да каза, оставете те старите. Взима направление от нашата лекарка и отидох, то няма никой там на пейките. Чаках. По едно време викам, чакай да почукам на вратата, може пък да ни работят. Да. Ево ден. И чукна на вратата и се обажда никой. Подари, чакай да пипна вратата, да не заключим. Готови вратата, едно младо, когато дръпна вратата, ще щупиш бравата, бе. Аз останах кът и правил лози. Както и да е. И понориха, а влизай да, какво гледаш? Не може да попаднаха. Както и да е. Доктор като вика, нали, легни тук на кушетката, там, кабел ти е казал, де, направиха кардиограмата. След мене и тя, тази докторката вика, седнах аз там към бима на кабел ти, намазана с някакъв гел и почна да следи тук, пък аз с майка, на майка ми са за слабо сърце нещо, викам сърцето ясно, има нещо ненормално.
нормално, както ви е. И те се приказват, тя на компютъра оттатък, пък им даде една салфетка, обърши се, обърси се. И тама ще стана, вика, чакай. Пак ме намаза, пак така, значи втори път. Викам, ясно, сърцето не е добре. И както и да е, и аз отивам с папката там, нали, тази, дето бил при първия Татаров. Както и да, тя писа там рецепти, приказва това, това. И накрая аз викам, бе, доктор, си имам история на заболяването, бе. Абе, бе, не ми трябва той тази история, бе. Аз разбрах всичко, бе. Хубаво, що се разбрала. Както и да е. Заминах аз в Попина, както и да е. Там една седмица пих лекарствата по нейната рецепта. Сутрин, обед, вечер по 2-3. Както и да е. И на втората седмица ми се надук краката, левия крак тук на доста палата. А. После мина другата седмица, тръгна тук нагоре към жалата. Да. Отивам на моята докторка, тя всеки вторник идва при седмицата. Викам, бе, доктора, той нещо не е добре. А, то ще се оправи. После тръгнам нагоре, викам, гледай, аз мога ревече, тя се радуе тая. Айде, стига! Добре, ай ще разправя. Айде, после. Ти слизаш! А? Ти слизаш, от центъра сме!